Здравейте! Защото на Бъди красива. Да, днес да ви покажем едно циганско лудо семейство. Сега да покажем бащата и да почваме. Чакай да... Няма този, който... Аз съм циган на нашата махала. Айде бе, където и дете. Детето ни пикай. Детето много пикай. Здравейте! Това е Никола Педераса. Тук е лудо семейство. Като у вас? Това е майката на семейство, а това е детето. Това е детето, а той се прибира сега. Майко, как си? Да. Как ще има 7 двойки за срамота, бе? Едната ми беше по сексуални, бе. Не съм добър. Ама виж сега, утре искаш да ти купя един презерватив и да можеш да я биеш. Да. Само за това не искам да го... Виж, иди при Майката се разведе с семейството. майката се развиди с семейството. И тук е нашия дебел Петър, той ще замества майката. Колко си дебел, ще направи напусна. Тя мама напусна. Това са двете деца. Отиваме да покажем една голяма момче. Госпожата. Кажете нещо. Ей, Теодор, дядо му го търси. Това е нашата госпожа с много хубави обувки. Не, къдна госпожата. Това е госпожата с много красиви чела. Значи, аз мога да възсъдя, ако използвате кадри без мое съгласие. Искате ли? Не. Добре. Добре, знаеш. Добре. Сега ще покажем един дядо. Сега ще покажем на Тодор дядото, вижте го. Чай го доближа. Здравейте! Става, отначало да започне. И вижте. Гостият сега. Преизмечка. Вижте сега. Отидох в София. Питаха ме Благоевград. Питаха ме Благоевград, град ли? Аз викам сила. У нас ми вика как ще е сила накрая, като завършва на игра. Аз викам Козлодуй завършва на уй, ама не е хуй. И така. Аз съм много... Довиждане. Няма пияница.